Що се отнася до господин Борисов, той се опитва да прехвърли отговорността за подслушването на друг, между другото, както прави винаги. Ако може да скрие и този скандал в Зайчарника, в който вече не остана място от скандали. Очевидно е, че господин Борисов използва службите за свои политически цели. Оказва на прокуратурата кого да размаши. Дори полицията е ангажирана, е впрегната да респектира несъгласните българи. Затова трябва да отстояваме правата си и да не допускаме България да се управлява с купойски методи. В безсилието си господин Борисов атакува и моето семейство. За съжаление, въпреки 20-годишния престой във властта, методите на министър-председателя издават битието му от началото на прехода. И ако някой трябва да се страхува от оставането на власт, това е самия господин Борисов. Скандалите, кризите, разкритията за гранд корупция, растящото недоволство ежедневно разголват управленското му безсилие и зависимост. Но драмата на господин Борисов е, че осъзнава факта, че този път номерът с пречистване чрез подаване на оставка най-вероятно няма да мине, защото го чака служебен кабинет, който е не по-малко опасен от ежедневната деградация на управлението. Затова аз напълно разбирам и неговата растяща нервност. Благодаря за вниманието. Само да коментирате думите на...